Окей, това е Александър Томаш, Косо Томаш. Не е за мач повече, както го знаме. Ще започна по-различно. След този излъчен шамар, който спортно житско ръководство и футболисти сами си поставихме, искам да похваля футболисти, че успяха за два дена по най-бързия начин да отърсят емоциите от негативните емоции, което е много трудно, и успяха да се дигнат психически. Искам да благодаря и на публиката, която дойде и му даде заслуженето на тези момчета, които го заслужават. Те показаха, че са реални, че вярват в отбора, че вярват на момчетата. И за мен това е атестат, че футболният клуб и хората и феновете, които обичат клуба, ще бъдем още повече заедно и ще продължаваме да се развиваме. Това, което се случи през тази седмица, ще подобри нас треньорите, ще подобри футболистите, ще подобри собствениците и ще подобри публиката, защото футбол все пак е за тях. А ние, когато сме отдадени, когато влагаме сърцата си, когато искрите в очите ни се виждат, можем да играем футбол. Да играем футбол. Днеска като цяло мисля, че ние бяхме по-добри отбор. А това е много трудно. Чисто футболните достоинства в отделни ситуации днеска ми харесаха много. Липсваше ни спокойствието, липсваше ни класата, малко класа пред гола. Това е, което аз видях. Как успяхте да вдигнете отбора за два дни след оня резултат с разговор? С искреност, с честност, с помощта на собствениците, с помощта на феновете, с това, че това е един спорт, че света не е свършил. Това, което казах на футболистите, че това не е трагедия. Трагедия е преди една седмица автобуса на магистрала Тракия. Трагедия е това, което се случва по света, бедните хора, които няма какво да ядат. Трагедия е, когато човек умира. Но ние направихме футболна катастрофа за нас самите си. И това, което момчетата успяха да за тези два дена, за 48 часа, е показателно, че незгодите или нещата, които ни предоставя съдбата, ако сме с високо дигната глава и ги приемеме като трънлив път към успеха, който искаме да постигнем заедно. Господин Томаш, ще стигнат ли силите на Берое да се пребори за третото място? Силите на Берое ще стигнат клуба да се подобрява все повече, да бъде едно цяло с феновете си, да продължаваме всеки един матч, да бъдем заедно, да напълним стадиона. И нещата, ако се случват по този начин, няма как да не поглеждаме към таблицата. Но ако предварително изпреварваме и си правим сметки и търсим за таблицата и си мислим за Лига Европи или неща, които... Ако се случат, окей, но ние трябва да бъдем подготвени. Ние трябва да бъдем подготвени за всяко ново нещо. А това, което се случи през тази седмица, е от Усана до Расо Ниго. Така че емоциите са доста силни. Най-важното, което трябва да направим в момента, е да възстановим футболисти и психологически, и физически, и емоционално. И да влезем в следващия матч по начина, по който взявахме днеска, искащи, желаещи, отдадени, и нещата тогава се получават. Контузията на Камбуров промени ли нещо в тактически план? Това е следващия удар, който получихме. Казват по-големите хора от мен, че е много лошо, никой не е да само. Много бързо реагирахме. Мисля, че успяхме, без да сме го замислили предварително, да я изненадаме по някакъв начин, но не сме откриватели на топлата вода. Това са го играли много от други отбори преди нас. Но това е удар за нас, защото не е момента тук да хваля Камбуров, който е легенда за българския футбол, не е само в момента за Берое. Ние като клуб ще направим всичко възможно. Това, което видях в очите му, и той ще го направи всичко възможно да се възстанови по най-добрия начин, защото по този начин нашия отбор е по-хомогенен. За каква травма става въпрос? Мускулен проблем? Разтежение, да. Разтежение, може би адуктора, може би
Не съм специалист, доктора ще каже, но това, което беше първоначално, че трябва да направим изследване, за да имаме точна реална представа. Все пак се вижда Беро е покорен различен начин днес. До каква степен ролята е ваша на тренерското ръководство и на футболистите? Е толкова малко. Значи, това са живи същества, това са хора и когато си искрен с тях, когато виждат подкрепата на треньора, подкрепата на ръководството, подкрепата на публиката, това е безценно. Това е безценно. Благодарим, колеги.